Ето ни в задача номер 8 от НВО-то по математика от 2024 година. В нея условието на задачата гласи следното. Колело е разделено на 8 еднакви сектора, във всеки от които е написана по една от следните думи. Успех, късмет и здраве. Колелото е завъртяно и след спирането стрелката сочи точно един сектор. Каква е вероятността това да е сектор с думата успех? Тази задача е от тези, които реално се решават само с поглед и не е нужно някакви тежки и сложни калкулации и сметки, но нека да я разпиша сега подробно. Първото нещо, което ни прави впечатление е, че това си е класическа задача от теория на вероятностите, като при нея формулата е следната. Вероятността дадено нещо да се случи е равно на желаното върху общото. Ето. Това, което правим в момента е да преброим колко парченца има в този кръг или на колко парчета е разделен този кръг. Нека така да се израза. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 парчета или 8 разделения. С други думи, вероятността е следната. На общо пишем 8. Това, което искаме е да показва успех. Нека сега да преброим колко от тези 8 разделения имат успех на тях. Ето го. Имаме едно тук и едно ето тук. Общо 3, следователно на желано пишем 3. По този начин получаваме отговор 3/8 или с други думи отговор В е верният. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново в следващата задача.